И какво ста хора? Аз съм Ники 42 и днес ще играя на Brawl Stars. Както виждате, съм дигнал малко купи. 708 купи съм дигнал, откакто снимах предишното видео. И хора, уникален късмет имам, защото имам два нови броулера, които са Пайпер, която вече ме е на 13-ти ранг и Power 5, и днес ми се падна новия броулер. Ето го и него. Пам! Още не съм играл игри с него, затова в този епизод ще го тествам на Showdown. Отворих се, имах 10 броубокса. Отворих си ги и точно от третия броубокс ми се падна пам. Да. Сега нека да започваме да я тестваме, защото вече нямам търпение. Искам просто да я видя силата. Още ми е първи ранг. Хаби по 240, добре. 264. Добре, аз съм умитам от тук. О, убих. Убих един Карл. Само се хилна. Ще вземе и тази кучийка. Тук има един Кроу. Добре. Така. Бица. За да дигна малко купи с спам. Този герой според мен е добър за Robo Rumble и за просто за хилване. Аз го използвам за антихилване. Сега просто няма нещо от има хилване. И победа. Супер. Първа игра 8 купи. Найс. 2716. Добре. След малко ще го тестваме на други гейм модове. Няма да е само на Showdown. Може да е на Gem Grab, на Haste. На Brawl Ball няма как, защото там е слабичка просто. Тук сме. Ала тук пак нека. Ми се прави. Ще ги взима. Добре, сега не намеря бълната Wi-Fi. Вече сме с пет такива. Тук се намесвам и аз в боя. Ще убием ли Дарк? Умре? Умре? Yes. Пък някой се бият. Тук пък. Някакъв ми спрай. И още една победа. Супер. С
сега мисля да тествам пам на JamGrab. Там може би ще е слабичка, но не знам, ще видим. Гледал съм, че... Ох, тъпе. Този с влаковете. Молт. Оп, убих един. Само този влак? Не, минава тук, минава тук. Блъсни тайло, yes. О, не, не мен. Така. Браво на влак. Умричи, не. Чакай, влак, влак, влак. Не по мен, влакче. Аз ще умра, да. И трябваше това да правя. Така убих един. О, не, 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 не. Добре, защо този Wi-Fi бъгва? А, така, браво. Умри, yes. О, не, о, не. Това се оттам. Биби. Аз ще ги взема, ще ги взема, ще ги взема. Не, не. Как се размина? Yes, супер хора бих. Ме. Пайпер обаче няма да игра, защото вече не се надигнал висок ранг, 13-ти ранг. Да. Сега мисля да тествам и пам на Хейст. Една игра. С това нека да видим. На Хейст. Какво ще направим с пам? Уау. Умри, умри. Задното е, че те имат Пайпер, което не е никак добре. Защото Пайпер стреля отдалече. Хоп, хоп. Нацелих я малко. Давай, давай, давай. Трябва да може. Трябва да... Очистим малко техната кола. Така, добре. 58%, 50%. Да, 50%. Мари Пайпер. Трябва да убим Пайпера, защото... Това е много проблем. О, ес. Да, е много проблем. Може да бием и на Хейс, кога ще бъде. Обаче, като ги гледам, те не спират да наливат. Сега тук и Пайпер идва, което не е никак добре. Така Пайпер умира от мен. Оп, оцелих им колата. Няколко. Два. Два пъти ги оцелих.
53. Трябва да завържим с нашата, за да бием. Обаче тук имам 5%, което не е никак добре. Така. Пускам хил. И бихме и на хист. Супер. Пам. Мисля, че е добра само... Да, за тези модове мисля, че е горе-долу добра. За Showdown е добра според мен. За Gem Grab е добра също. Но за Heist тук малко се съмнявам да е много добра. Затова да. Хора, ако епизодът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се и чао-чао.